Ако си на етапа, в който си казваш, не е чак толкова зле, значи това видео е за теб. Повечето хора чакат да стане нещо наистина голямо, за да предприемат промяна в начина си на живот. Катастрофа, отнемане на книжка и кола, загуба на семейство. Но в реалността е по-тихо. Смяташ, че всичко е наред. Сипваш си по едно вечер и си казваш, все пак всички го правят. След това стават 2, 3 и преди да се усетиш, след работа тичаш към магазинчето, за да се прибереш вкъщи и да си сипеш наградата. Така пиенето се превръща в основната цел в живота ти. Това е етапът, в който мозъкът ти те успокоява. Казва ти, че контролираш нещата, защото животът отвън изглежда подреден. Но истинският въпрос не е дали функционираш нормално, а дали това, което правиш, става все по-често и все по-необходимо. Защото зависимостта рядко започва с криза. Тя започва с наглед малки, безобидни навици, които изглеждат напълно нормални. Попитай се честно, какво ще стане с теб, ако продължаваш живота си по същия начин следващата една година. Ако това видео ти е харесало, дай един лайк и ме последвай. Шерни го, ако смяташ, че някой има нужда да чуе тези думи. Не забравяй да ме последваш, а аз ти желая да имаш прекрасен ден и както винаги, остани трезвен!